Добре. Какво получихте от NLP Master практик? По-добра работа в кабинета си. Работя като иглотерапевт и психотерапевт. И това ми помага в диагностика и съответно в терапия. Да. Да се представите всъщност и с какво се занимавате? Иглотерапия, класическа иглотерапия и психотерапия, позитивна психотерапия и последна година NLP техники, това, което прилагам основно. Защо избрахте Лора да бъде ваш треньор? Избрах, може би интуиция ми помогна да избера един добър преподавател. Добре, с какво ви помогна тя в работата ви конкретно? Помогна по-добре да виждам, да чувам това, което реално иска да каже клиент, покрай тази информация, която обикновено дават клиенти, пациенти, да взема най-важните неща, които да помогнат в терапия, тя да бъде все в по-широк спектър и естествено по-дълбока. Какво ще препоръчате на следващите участници в курса? На следващите участници да избират свои техники, свои неща, това, което им трябва в личен план, като развитие, като самопомощ и това, което им помага в професия. Мерси. Моля.